Здравейте! В настоящата видеолекция ще си говорим за игрите и по-специално компютърните игри и техните педагогически възможности. Основните ни опорни точки са свързани с изясняване характеристиките на игрите и открояване на педагогическите аспекти на игровата дейност, след което ще преминем към представяне на основните предимства на игрите при обучение и подготовка за дейност. Нататък продължаваме с обобщаващите резултати от научни изследвания, доказващи ефективността на компютърните образователни игри за начален етап. Ще завършим с няколко примера на игри, класифицирани като образователни и приложими при ученици от начален училищен етап. Играта има голямо значение за развитието на децата в физически, емоционален, умствен, нравствен и естетически аспект. Тя е водеща дейност, чрез която се формират и развиват всички страни на детската психика, като усещания, възприятия, внимание, както и волевите качества – организираност, последователност, упоритост, постоянство, инициативност. Развитието на съвременните информационни и комуникационни технологии позволява редица познати дидактични игри да се превърнат в компютърни, като по този начин те се обогатяват, разширяват възможностите и образователния си потенциал. В съвременното начално училище компютърните игри могат успешно да се използват за реализиране на познавателните дейности, за мотивиране на децата към учебни дейности и за подпомагане усвояването на учебното съдържание. Не на последно място, игрите съдействат и за сближаване между компютъра и детето. Също така успешно компютърните игри биха могли да съдействат за превръщането на ученика в активен субект в конструирането на своето съзнание. Така че не забравяйте, gaming is not a crime. Продължаваме с изясняване на 10 определящи характеристики на игрите. Според Уитън можете да прочетете статията и датата на издаване, в която той определя 10 определящи характеристики на игрите. По същество те са съревнование, изразяващо се в постигане на резултат, превъзхождащ останалите. Предизвикателство. Задачите изискват усилия и не са тривиални. Изследване. Налична е зависеща от контекста за обикаляща среда, която може да бъде изследвана. Фантазия. Съществуване на измислени за обикалящата среда персонажи и повествования. Всяка игра има цели. Те са ясно формулирани. Взаимодействие. Едно действие се изменя обстоятелствата и поражда обратна връзка. Резултати. Играта генерира измерими резултати. Това, например, могат да бъдат точките. Правилата са, може би, водеща характеристика за игрите. Една игра винаги е ограничена от изкуствени условия, така наречените правила. И не на последно място, безопасност. Действията в играта нямат последствия в реалния свят. От тук синтезирано можем да изведем следните общи свойства на онлайн игрите. Предистория и сюжет, механика на играта, правила, поглъщаща графична и звукова среда, интерактивност, взаимодействие с света на играта или други играчи, предизвикателство, съревнование, рисковете и последствията като правило не съществуват или най-малкото са несъизмерими с евентуалните си еквиваленти при сравнима ситуация в реалния свят. Предимствата на играта при обучение и подготовка за дейност. За да изясним тези предимства е необходимо най-напред да изясним учебните предпочитания на хората, израснали в дигиталната епоха, така наречените Digital Learners. Те в най-общи линии са скоростно получаване на информация от множество мултимедийни източници, паралелна обработка на информационните потоци, възприемане на картини, звук и видео вместо или най-малкото преди текст, произволен достъп до мултимедийна информация с стакани хипервръзки, едновременна интеракция, комуникация с множество други потребители. Учене точно на време, точно когато нещо ми е необходимо, не по принцип. Така нареченото just in time вместо just in case учене. Незабавно удовлетворение и незабавно възнаграждение на положеното усилие.
учене на неща, които са полезни, непосредствено приложими, отново връщам се към учене точно на време, и забавни. От тук предимствата на играта при обучение и подготовка за дейност най-общо могат да бъдат определени последния начин. Грешките не са трагични и решаващи, неограничена от реалността свобода, анулиране на значението на социалните структури за образователни, расови, джендърни и други разлики, създаване на условия, навици, норми на поведение, даване на знания и подпомагане за регулирането на напрежението при обучението и за релаксация. Обърнете внимание на следните цитати. Anyone who makes a distinction between education and entertainment doesn't know the first thing about either one. И play is our brain's favorite way of learning things. Помислете над тези цитати, съгласни ли сте с тях, с кое сте съгласни, с кое не сте. Може да оставите своето мнение в специално създадения форум под настоящата видеолекция. А сега преминаваме към резултатите от научни изследвания, доказващи ефективността на компютърните образователни игри за начален етап. В своята статия Computer-Based and Learning, Digital Game-Based Learning, Марк Пренски откроява две същностни ключови причини, поради които компютърните игри намират място в образованието, като изключително мощен инструмент за обучение. Тези две причини са радикалната промяна в новите обучаеми, така наречени Digital Learners, характеристиките на които изяснихме преди малко, и предизвикателствата пред съвременната образователна система, предявени именно от тази радикална промяна в новите обучаеми. Обобщаващите резултати от изследвания извеждат на преден план това, че компютърните и видеоигри развиват възприятието и координацията на играещия. Изискванията на някои компютърни игри към играещия да прилагат и упражняват задълбочено мислене и умения за решаване на проблеми, логическо мислене, тестване на хипотези, експериментиране, развиване на стратегии. Компютърните игри могат да накарат играещия да прилага широк кръг от умения за решаването на предизвикателства, поставени в играта, които са свързани с четене, писане, математика, водене на битка, пеене, танцуване и други. Като допълнение, интерактивните игри дават възможност за игра и колаборация с други обучаеми. На вашето внимание показваме любопитна информация относно първото в света училище с учебна програма изцяло базирана на компютърните игри. Quest to Learn е гимназиално училище от 6 до 12 клас, ситуирано в Ню Йорк, което отваря врати през 2009 година. Основната мисия на училището, според негови основател и директор Кайти Стелън, е трансформиране на принципите, стоящи в основата на интерактивните игри и превръщането им в мощен педагогически модел за обучение. Игрите, използвани в училището, действат като базирани на правила учебни системи, в които учениците активно участват, използват стратегическо мислене, решават комплексни проблеми, търсят информация и получават моментална обратна връзка. На следния сайт може да така, Quest to Learn, Upper School. Ето секциите в самия сайт. Можете да разгледате изображенията, представянето на училището и така нататък. Относно резултатите от научни изследвания, доказващи ефективността на компютърните образователни игри в български контекст, помислете, използвали ли сте компютърно базирани образователни игри вие във вашето обучение в училище или сега в университета? Какво мислите за тях? Чувствате ли се по-мотивирани за дейност? Може би трябва да споменем, че за съжаление страната ни е в един начален етап на дефиниране на понятията в тази сфера и осъзнаване на образователните възможности и заедно с тях ограничения до внедряване на компютърни образователни игри. За това са необходими още изследвания в областта в България, в български контекст. Завършваме днешната лекция с няколко примера на игри, компютърни образователни игри, приложими в начален училищен етап. Можете да напишете в Google Gcompris, Jumpido, FreeRise или така наречените езикови игри и да поразгледате.
това, което ще откриете там. Аз на свой ред сега ще ви представя малко по-детайлно така наречения BrainTastic. BrainTastic е софтуерен продукт на фирмата Edelweiss, която се е специализирала в производството на образователни софтуерни продукти, пригодени към различни образователни системи, австралийската, новозеландската, великобританската и някои европейски. Самият BrainTastic ще отидем на адреса, от който е свален софтуера. Ето го, edelweiss.com със слоган Every Chance for Every Child. Самият BrainTastic, според своите създатели, както вече споменах, представлява мощен образователен софтуер, който мотивира учениците да учат докато се забавляват. Слогана Every Chance for Every Child е слоган на фирмата и на всички продукти, включително и на разгледания. Се основава на теорията, че всеки обучаем е различен, индивидуалните му познавателни нужди са различни и всеки има правото да изпита удоволствие от ученето, да посреща успешно всякакви образователни предизвикателства. Продуктите от серията BrainTastic са предназначени за потребители от 5 до малко над 15 години. Платени са, но от сайта, който ви представям тук, могат да бъдат изтеглени безплатно демо версии, които за съжаление обаче са с силно ограничени възможности. Сега ще стартираме самия софтуер. Ето, аз го имам свален и инсталиран на своя компютър. Стартирането изисква няколко секунди. Ето го отново слогана. Както сами виждате, при стартирането на продукта, първото, което се появява е анимация, озвучена анимация на самия BrainTastic, нашия герой, който запознава накратко потребителя с продукта и го приветства да се впусне в приключението. Освен, че по този начин програмата, образно казано, се представя сама, интересът на потребителя към приложението нараства. Следващия прозорец, чувате, програмата озвучена, не натрапчиво, бих могла да кажа. Виждате, тук са представени разликите между демо версията и пълната версия на продукта. Наистина, само една игра награда, докато в пълната версия са 3, 200 активности, докато в пълната версия над 11 000. Силно ограничени са възможностите на демо версията. Следващия прозорец, който се отваря, е с цел вписване на потребителя. Може да се впише цял клас от потребители, няма ограничение в броя на потребителите, може един или двама да играят или само един човек. От тук от Add User се добавят играчи. Следващия прозорец представя на вниманието на потребителя избора на активност, самото занимание и възрастовата му група. Аз предлагам да останем на 11-15 годишна възраст, математика. От тук се сменят нивата. За съжаление в демо версията само едно ниво е налично. Продуктът е направен така, че първоначално да имаш правото да избереш обема на задачите, които трябва да решиш или въпросите, на които трябва да дадеш отговор. И след това, ако си се справил успешно, можеш да отключиш така наречената Reward Game, за която стана дума малко по-рано, така наречената игра-награда. Индивидуалните резултати на всеки потребител се съхраняват в програмата и така по всяко време той самият родител или учител могат да следят прогреса му. Хайде да видим някоя, ето я, игра-награда, която можем да изберем, или да играем само с въпроси, без да имаме накрая игра. Виждате прекрасния начин, по който всичко се визуализира на екрана. На английски е, така че освен математика, софтуера би могъл да развие и чуждоезиковите познания на потребителя по английски език.
Прочитат се условията на задачите, потребителя има възможност да разгледа изображенията. Have another go. Чувате, че за моменталната обратна връзка, за която стана дума малко по-рано, веднага се появява на екрана в случай на грешка или в случай на верен отговор, поощрение и така нататък. Можете да продължите с обследването на играта и самостоятелно. Изхода също става много лесно. От тук от Change Game и после горе меню бутона Quit. Are you sure you want to quit? Yes. Още веднъж Quit и вече сме вън от самата игра. В заключение представям използваните източници. При компилиране на днешната видеолекция, онлайн ресурсите и ви благодаря за вниманието.